Наистина събота сега. Спрей документи за проверка. Трябва да представиш първо. Ай, сега! Изпади ми кашите! Чакай малко! Чакай малко, ти нямаш пишка да караш автобус, пък караш и хората. То дори да не е това е автобус. Аз ще сваля тригера, чакай. Чакай, тук има една снимка на която. То снимка на Книжката. Видате! Която тук е, смешен. Която Текст партньорката. Къде е книжката? Дай тригера, бе. Как са вали? Пешо, дай тук, бе. Ние да думаш книжката. Дай го тригера. Какво е? Сними тригера, бе. Така книжката остава за мен. Как да използвате? Нямаш право да караш автомобил. Такова каквото и първо с хора и как ти мотора, бе, човек. Като и да не е дъска, бе. Айде тригера, бе. Тук е. И как ти? 12 правила, какво правиш, човек? Нага! Ало! Има ли място в затвора? Второ район. Дай ми да ти е семе, дай ми. Дайте. Има ли място в затвора? Тук има петима келеши, дето ще в затвора. Заедно с заската, който и заска на мотор, трябва да проверя. Каквото има мотор или заска, не мога да разбера. Автобус е. Какъв автобус? Пиши, че автобус. Заска. Айде. Айде, му станете, то с келе ще го вкараме в затвора. Айде, муче. Чай, вече, говори за малко от момента. Айде да се направим на бъблите. Спирам го, е. Готов се, тръгвай.